се, бяхте страхотни, надяваме се да се видим пак и следващия път по-мощно. Благодарим ви за подкрепата, бяхте страхотна публика. Залата. Очаквам и много приятно беше за нас. Благодарим ви и до нови срещи, надявам се. Публика, бяхте страхотни. Много се радвам, че имах честта да играя тук и се надявам другото лято отново да се върнем в тази зала. Благодаря ви, че ни накарахте да се почувстваме като дома и като едни истински българи. Благодаря ви много от сърце.